Здравейте! Днес ще приготвим рибена чорба. За целта сме сложили 3 глави шаран, 2 филенца от шаран, 2 шайбички и една ципора. Те вряха около 20 на минути. Сега ще ги изкараме, ще отделиме филето, ще прецедиме бульона и в бульона ще добавиме моркови, лук, картоф, доматено сосче и след това, като се свари, подправчици. Девисилче, магдановче, масълце и чорбата, тя не иска много. Изключително проста и вкусна рецепта. Така, чорбата е почти готова. Към финала си добавихме всичко. Добавихме накрая и филенцето, месото от рибичката, безкостено, разбира се. И да видим какво се е случило тук. Още 2 минутки. И да видим как изглеждат нещата. Така. Рибена чорбица. Девисилче, подправки, малки тайни. И те така. Сервира се с лимонче и студено узо. На здраве!